Абонирайте се за канала Време за ужаси, за да не пропуснете следващия кошмар. Дъждът удряше покривите на малкото градче, сякаш небето се опитваше да изтрие всичко живо от картата. Петима приятели, Лора, Виктор, Нели, Иво и Стефан, бяха на път към морето, когато бурята ги принуди да спрат. Фаровете на колата им осветиха огромна постройка на върха на хълм, стар хотел, сякаш изваден от друго време. Табелата висеше накриво. Хотел Елизей, решиха да потърсят подслон. Вътре ги посрещна мъж с дълго палто и очи, които сякаш виждаха отвъд тях. Гласът му беше хриптящ, но любезен. Добре дошли. Хотелът е почти празен. Изберете си стая. Само една врата е забранена, стая 6. Никога не я отваряйте. Думите му останаха да ехтят в съзнанието им, докато получаваха ключовете. Коридорите бяха дълги, килимите прашни, а лампите жълти и слаби. Миришеше на мухъл и нещо друго, нещо метално. Нощта настъпи, но никой не можеше да заспи. От коридора се чуваше шепот. Понякога детски смях, друг път удари по стената. Лора, най-смелата от групата, реши да провери. С фенерче в ръка излезе и скоро всички я последваха. Коридорът изглеждаше по-дълъг, отколкото преди. И тогава я видяха, врата 6. Черна, с ръждясала брава, нали каза да не я отваряме, прошепна Нели, а ако е капан. Ако крият нещо вътре. Отвърна Виктор, любопитството победи страха. Иво подаде рамо, вратата изпука и се отвори. Вътре беше стая, но не като другите. Стените бяха покрити с странни символи, а подът с прах и черни петна. Имаше легло, на което лежеше нещо. Кукла. Детска кукла с изгорено лице и липсващо око, и тогава куклата се усмихна, вратата зад тях се затръшна. Стаята започна да диша. Символите по стените светнаха. Чуха се стъпки, първо детски, после тежки, мъжки. Сякаш самият хотел оживяваше, един по един започнаха да изчезват. Виктор изкрещя, когато сенките го грабнаха. Нели бе влачена по пода, оставяйки кървави следи. Стефан се опита да разбие прозореца, но вместо стъкло докосна кожа. Хотелът ги бе погълнал, Лора остана сама. Сърцето й блъскаше, докато чуваше гласа на куклата, ти отвори вратата. Ти ще завършиш ритуала, стаята се разширяваше. Стените се разтапяха и от тях излизаха ръце, десетки ръце. Някои бяха на деца, други – на възрастни, всички с празни очи и разкривени усти. Лора разбра истината, хотелът не е сграда. Той е живо същество, което се храни с душите на онези, които нарушат забраната. Стаята 6 беше устата му, тя намери нож на пода, ръждясал, но остър. Със сила, която не знаеше, че има, се втурна към куклата. Едното й око светеше като пламък. Лора го пробуде. Стаята изкръща. Целият хотел се разтресе. Стените се разпаднаха, когато отвори очи, беше сутрин. Стоеше на хълма, а хотелът го нямаше. Само кал и останки от тухли. Колата беше там. Но приятелите й липсваха. Само тя беше оцеляла, в далечината, на вятъра, чудецки смях. Абонирайте се за Време за ужаси. Историята свършва тук, но кошмарът едва започва.